Добре дошли в 24 Inc, платформата, която прави застраховките ви бързи, лесни и достъпни онлайн. Грижим се не само за вас, за вашите автомобили, имоти, но и за вашите най-верни приятели. Затова нека сега заедно да разгледаме застраховка защитени лапи, специално създадена от Колонат за вашите домашни любимци, куче или коте. От падащото меню нова застраховка изберете застраховка за домашни любимци. Куче или котка? Изберете героя с лапи в семейството. После посочете възрастта му и периода, за който искате да го застраховате. 3, 6 или 12 месеца. След това, само с няколко клика ще можете да поръчате полицата онлайн и да получите документа на имейл. Лесно, удобно и сигурно. А и ще ви дадем бонус точки, които може да използвате за лакомства на вашия любимец. Ще разберете скоро как. Възрастта на домашният ви любимец е ценообразуващ фактор за застраховката. Изберете бутона Виж оферти, за да се запознаете с офертите, които сме подготвили за вас. На тази страница виждате трите пакета за вашия любимец – Silver, Gold и Platinum. Разликата им е в покритията, но и в спокойствието ви. Вляво можете да променяте данните на застраховката, възраст, период на застраховане и вид на домашния любимец. Тарифата се актуализира в реално време. Можете лесно да сравните какво включва всеки план, като отворите падащото меню покрития под всяко предложение. Виждате включените покрития от ветеринарни разходи до отговорност за щети. Но забележете и нещо важно. Сумите на покритие се увеличават с всеки по-висок план. Планът Platinum е с най-широко покритие с максимални лимити и спокойствие за всяка ситуация. Общите покрития са: възстановяване на разходите за ветеринарен лекар за лечение на последиците от злополука на домашен любимец, възстановяване на разходите за ветеринарен лекар за лечение на изброени заболявания на домашния любимец, отговорност за телесна повреда, причинена от домашен любимец, отговорност за имуществени вреди, причинени от домашен любимец. По-подробно с покритията можете да се запознаете в таба Документи, който ще откриете в подробна информация. Под всеки план ще откриете още подробна и полезна информация, като как да сключа застраховка в 3 лесни стъпки, какво получавам, какво да правя при настъпило застрахователно събитие и документи. Застраховката защитени лапи се изключва изцяло онлайн. Задръжте курсора върху етикета онлайн полица, за да видите всичките й предимства. Най-важното предимство е, че ще получите полицата на имейл веднага след като я платите. Освен това, застраховката е част от нашата програма за лоялност. С включването й получавате бонус точки, които можете да използвате при следваща поръчка на застраховка. След като вече сте се запознали с офертите от към цени и покрития, изберете вашата оферта от бутона Поръчай онлайн. Кликнете на бутона Съгласявам се, за да продължим напред. Остават само 2 стъпки, за да финализирате поръчката. Затова ви съветваме, ако искате, проверете предоставените от вас данни от данни за поръчката. Попълнете имейла, на който искате по-късно да получите застраховката. Тук виждате датата, от която ще започне избраната застраховка. А ако искате вашият опашат приятел винаги да е защитен, изберете опцията за автоматично подновяване на застраховката. Ако не изберете автоматично подновяване, не се тревожете. Ще ви напомним, когато краят на срока на застраховката наближи. Само още малко. Застраховката на любимеца ви е на 1 лапа разстояние.
Почти сме на финала. Остана да попълните името на вашия домашен любимец, да качите снимка от паспорта му, от удостоверението му за вакцинация и да ни напишете неговия номер на микрочип. Ако вашият четириног приятел все още няма микрочип, не се притеснявайте. Можете да ни изпратите номера на чипа до 7 дни след сключване на застраховката. След като предоставихте данните на домашния ви любимец, е време да попълните и вашите данни като негов собственик. 3 имена по документи, ЕГН, населено място и адрес по местоживеене, мобилен телефон за връзка. На стъпка сте от получаване на застраховката. Преди да преминете към плащане, направете последната проверка на данните. На екрана ще видите секциите: вашите лични данни, данни за животното, избраната оферта, покрития, срок и цена. Прегледайте внимателно всяка секция. Лесно можете да се върнете назад и да направите корекция. Данните се обработват сигурно и отговарят на изискванията на GDPR. След като сте се уверили, че всички данни са коректни, може да преминете към плащане. Ако разполагате с промокод, въведете го, за да получите своята отстъпка. А ако имате натрупани бонус точки от предишни застраховки, изберете колко да използвате, за да платите сега по-малко. Не забравяйте, и тази застраховка ви носи нови бонус точки. Плащането е последната стъпка. След него ще получите полицата си на имейл, а домашните лапички – заслужената си защита. Можете да изберете да платите онлайн по 5 различни начина – с платежна карта, с Iris, Revolut, PayPal или с ePay.bg. Преди да платите, се съгласете с общите условия на продукта, с договора за възлагане и възможността да ползваме имейла ви за целите на застраховането. Ако изберете плащане с карта, ще ви се зареди екранът, който виждате в момента. При избор на друг начин на плащане, ще ви се зареди съответстващия екран на избраното от вас плащане. Честито! Вашият домашен любимец за по-малко от 3 минути стана горд собственик на застраховка защитени лапи.